Здравейте, приятели! Историята започва сега. Магическа история, в която доброто винаги побеждава. Всички имаме приятели и нашите приятели са различни. Някои обичат да спазват правилата, някои не обичат правила. Понякога искаме да полудуваме или да направим нещо различно, което не е добре да правим. Това е история за три овчици, които също искаха да играят като вас и бяха най-добри приятелки – Пухкавелка, Карамел и Пясъчка. Историята се нарича Вълците и овцете. Да видим какво се случи. На една слънчева ливада в планината имаше ферма. Тревата там беше зелена, с детелини, където пасяха най-щастливите овчици, които сте виждали. Овчарят се грижеше за тях, а Фредо, голямото овчарско куче, ги пазеше. В края на всеки ден в кошарата овчиците спяха спокойно, сгушени една до друга, за да се стоплят. Карамел, Пясъчка и Пухкавелка бяха приятелки. Те правеха всичко заедно, следобедния сън, закуските и закачливите игри, с които понякога дразнеха Фредо. В една слънчева сутрин трите приятелки с Кришом излязоха навън да поиграят. Не попитаха никого. Те просто искаха да се потъркалят в сочната ливада и да преследват бръмбари. Бау, бау, бау! Фредо се стрелна през двора. Влизайте веднага вътре. Навън не е безопасно. Овчиците замръзнаха. Пухкавелка се нацупи, но веднага се прибраха обидени. Фредо застана да пази портата със строго лице. Дълбоко в храстите някой наблюдаваше. Без да мига, без да диша, в очакване. Името му беше Улфсорус. Голям, черен, умен, гладен. Как да се добера до тези вълнени сладкищата, мислеше Улфсорус. Кучето разваля всичко. И смятане на опашката си изчезна като сянка в гората. Пухкавелка гледаше една пеперуда, омагьосана от вълшебния й танц, свободна и пълна с тайни. Улфсорус наблюдаваше от гората и забеляза как Фредо подгони един заек в ливадата и използва момента тихо да се промъкне към оградата. Тогава един внимателен глас се обади. Здравей, Пухкавелке! Тя се обърна спокойно. Един вълк стоеше до нея, без да ръмжи, без да плаши, а усмихвайки се добродушно. В лапата си той държеше нежна розова панделка. Това е подарък, каза той внимателно. Ти заслужаваш нещо красиво, нещо специално. Виж, малко овчице, ти трябва да си свободна като тази пеперуда, без ограда, без правила, само синьо небе. Пухкавелка се колебаеше, но посегна и взе панделката и си я постави внимателно. Панделката се вееше леко от вятъра, като крилата на пеперудата до тях. Усмихнат, Улфсорус се отдръпна и тихо пропълзя в храстите, оставяйки Пухкавелка с панделката и объркани мисли за свободата. Пухкавелка побягна към приятелките си. Панделката се полюляваше, докато тя подскачаше. Познайте кого срещнах! Пухкавелка се усмихваше гордо, като че ли беше спечелила награда. Господин Улфсорус, той ми подари панделка. Карамел ахна радостно, а Пясъчка замръзна притеснено. Той каза, че ние сме като затворници. Овчарят само ни дои и иска още и още. Фредо само лае, а ние сме заградени с ограда. Пухкавелка се завъртя в кръг. Ние трябва да сме свободни, като пеперудите. Карамел се изкикоти и пипна панделката. Пясъчка не помръдна. Пясъчка заклати глава. Това не е вярно, каза тя тихо. Овчарят ни храни, Фредо ни пази. Оградата не е клетка, а нашият дом, в който живеем спокойно. Но Пухкавелка не слушаше. Тя се опитваше да пъхне едно цвете в кадриците на Карамел. Искаш ли и ти панделка, Карамел? Попита я Пухкавелка. Карамел кимна.
Те побягнаха весело, оставайки Пясъчка сама, замислена над това, което се случваше с Пухкавелка и останалите й приятели. Пясъчка погледна оградата, след това погледна тревата, а накрая погледна копитата си. На следващия ден Пухкавелка блестеше. Не от слънцето, от вниманието, което другите й оказваха. Той ме нарече специална, разказваше тя на овчиците. Той каза, че всички се раждаме, за да сме свободни. Тя подскочи и се завъртя, панделката се развя и грейна. Една овчица завърза тревичка в козината и друга се завъртя да копира завъртането на Пухкавелка. Никой не искаше да мисли за овчаря, нито за Фредо. Те искаха само Пухкавелка. А Карамелсата наникаше нещо като «Не искаме ограда, не искаме правила». Пясъчка стоеше встрани и наблюдаваше. Тя не промълви и дума. Улфурус наблюдаваше търпеливо. Той изчака, докато Пухкавелка и Карамел се приближиха до оградата, а Фредо беше заед да облизва паницата си. Тогава той изпълзя от тъмното. «Имам план», прошепна той. «Начин, по който ще бъдете свободни». Пухкавелка и Карамел мигнаха. Улфсорус се приближи. «Пухкавелке, скрий се зад тази купчина слама. Карамел, изтичай към Фредо и извикай. Улфсорус отвлече Пухкавелка и Фредо ще хукне да ме последва». Карамел се колебаеше. Пухкавелка се изкикоти. «А след това?» попита Карамел. «След това портата ще е отворена», каза вълкът. «А вие ще сте свободни». Пухкавелка пропълзя зад купата сено. Тя едва се сдържаше да се изкикоти. Карамел пое дълбоко въздух, след това препусна към Фредо, крещейки. «Фредо! Улфсорус отвлече Пухкавелка!» От към гората се чу виене на вълк. «Ау!» Ушите на Фредо се наостриха. Козината му настръхна. «Бау! Бау! Трябва да спася Пухкавелка!» И с бясна скорост препусна към гората. А портата остана широко отворена. Пухкавелка изскочи от купата сено. Панделката й стоеше чудесно. «Чуйте всички!» извика тя. «Свободни сме!» Портите проскърцаха, овчиците заизлизаха навън като сапунени мехурчета. Карамел се смееше. Пухкавелка подскачаше и се въртеше. Само Пясъчка стоеше встрани. «Чакайте!» викаше тя. «Това не е безопасно!» Но другите не чуваха или не се интересуваха. Пясъчка стоеше сама, гледайки приятелките си, прекосявайки ливадата към тъмната част на гората. Фредо се върна обратно. «Така, оказа се фалшива тревога», промърмори той. След това се огледа. Портата беше отворена, фермата беше празна, не се чуваше тропане, никакво блеене, нямаше Пухкавелка, нито Карамел, нямаше го цялото стадо. «Къде са всички?» извика Фредо. Пясъчка погледна нагоре с широки и тъжни очи. Разказа му всичко. Козината на Фредо настръхна. «Пясъчке, скрий се в плевника, аз ще ги върна обратно». И побягна обратно към гората, още по-бързо отпреди. Стадото беше преминало през ливадата към гората. Пухкавелка вървеше отпред вздигната глава. Карамел беше след нея, все още тънаникайки си. Другите бърбореха, смееха се и стъпваха леко по ливадата от зелена трева. Те не виждаха гората, която ги наблюдаваше. Те не видяха размърдването на клоните. Те не чуха дишането в храстите. Те бяха свободни. Или поне така си мислеха. Дърветата спряха да шептят. Тихо беше. Изневиделица. Тряс! Клони се пропукаха. Рррр! Появиха се вълци. Улфсорус с глутницата. Пухкавелка се вцепени.
Тогава ау, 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 Фредо изскочи като грамотевица на 4 лапи. Вълците с ръмджене заградиха пухкавелка. Фредо стоеше между стадото и мрачната гора, готов за атака. Вълците изчезнаха в тъмнината, отвличайки пухкавелка с тях. Цялото стадо стоеше вцепенено и треперейки с широко отворени и празни очи. Фредо излая за последно. Вау! След това тръгна строго към стадото. Те не се противяха и не задаваха въпроси. Те го последваха, без панделка, без тъненикане. Хайде, подканя ги Фредо, време е да се прибираме. Бавно, стъпка по стъпка, стадото започна да пресича ливадата по обратния път към фермата. Когато Пясъчка чу дрънченето на звънците, тя надникна от плевника. Стадото изглеждаше по-малко. По-тихо, Карамел се приближи към нея. Няма е пухкавелка, промълви тя. Пясъчка кимна. Една пеперуда прелетя и кацна на носа на Карамел. Всички искаме да летим свободни като пеперудите, но когато се приберем вкъщи, сме заедно. Пясъчка и Карамел наблюдаваха как пеперудата грациозно изчезна в небето. И така, скъпи приятели, това беше историята. Да запомним какво ни каза Пясъчка. Всички искаме да летим свободни като пеперудите, но когато си приберем вкъщи, сме заедно. Вкъщи е там, където е топло и спокойно. Там, където се грижим един за друг и усмивките никога не свършват, защото най-прекрасните приключения се случват, когато сме заедно с приятели и роднини. Довиждане, а ти запази магията на приказките, а скоро ще се върна с друга история.